Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и в днешният клипичове ще разгледаме едно мод меню, което излезе скоро май или поне на мен ми е в новите, там дето пише Newest. Понеже намерих някакви готини модчета, но никой от тях не иска да ми тръгне, не знаю защо. Знаете, имам опит с модовете, тъй че не мисля, че правя нещо грешно. Пробах няколко пъти, но се отказах и затова просто се спрях на мистерия с менюто, което сега ще разгледаме. Освен това искам да ви се извиня за вчера, че не направих стрим, просто бях много изморен и затова, пичове, не ще направя малко по-дълъг стрим. Ще започнем в 20:30, както обикновено, но може би ще бъдем до 23:30 или направо до 12:00. Така, да започваме с менюто. Отваря се с цифрата 7. По принцип в сайта пише F7, но с F7 нищо не става. И аз си казах, да фак, пак ли няма да тръгне? Но без исках, натиснах седмицата и ми се отвори. Тук имаме Self Options. Както виждате, имате Animation, сценарии, Visions, други God Mode-ове, глупости и такива простоти. Има доста интересни анимации, които сега ще разгледаме, като например първите две. Просто... Вижте го, бе! Нямам думи. Как може да добавя такава простия? Имаме Lap Dance. Айде, давай! Върти! Ууу, танцорче! Вау, найс! Pole Dance имаме. Айде. Ууу! Да. Пилончето, това съм го правил, знаете, леле-мале. Политам. Имаме лицеви опори. Помпай, брат, помпай, брат! Помпай да се напомпаш! Направо да се спукаш. Давай, бе, не се предавай! А така, главата напред! Грема! Погледни ме! Погледни ме в очите, бе! В очите, ако не в остата! Имаме ситъпс! Давай! Помпай! Помпай! Само гледай да не скъсаш някой мускул. Да го слави така да умре! Еба ти, пича! Така може си! Такова да си лежи! Яме как селебрейтваме. Оооо, вкара гол. Оооо, или по-скоро друго направих. Сънгън. Това какво трябва да бъде? Ха-ха-ха! Колабирам! На колене! Оле, не. Я, самоубийство, това ще е интересно. Къпене. Да. Добре, стига си закъпал, стига си закъпал, защото прекаляваш. Тук има някакви други простоти, например пиене на кафе. Анимейшн, само че нещо не иска да тръгне. А, е това тръгва. Drug dealer. Тук пуши ли, не го знам. О, снима, добре. Вау. Джогинг, знаете, тичането. Така на място, ха-ха, добре, това е яко. Това какво трябва да е? О, о, аз съм агиостик! What the fuck? What? Появи се огънче! Суперхеро! И сега какво? Ще полетя! Come on, bro! Fishing. Nice. Security. Оу. Оу. Film shocking. Штрак, штрак, штрак. Абе, имаме доста интересни неща. Тенис, например, я да видим. Ще взема ли? Да, даже розова, фак. Дрилинг, о! Ще ставам общ работник, о, не. Чайте. Тука не отцелих мястото, искам... Пусти се! Спри, брат! Не искам! Така, това искам да си го снимам, защото това беше брутално. Чайте са. Аре де, искам обаче да отида на пътя. Така. За да бъде по-реално. И! Давай, брат! Вади го! Айде бе, вади го! Не иска да го извади! Защо? То ми заби. Героя! Мръдни бе, брат! Мръдни! Цепени си изведнъж. Не ще! Sad face! Чай са, God Mode да включим. Опа, не, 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 объркам ги. Нещо за оръжие добре нямаме. Сега ще стане ли? No, не искам. Окей, след това да разгледаме другите неща. Телепорта. Waypoint.
Това е яко, защото реално може да си маркирате където си поискате и просто цъкате дънгара. Ау! Добре, тук малко не се получи. Имате до най-близката кола. Абе. Добре, това нещо не работи. Форвард, напред. Цък, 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 цък. Охо-хо-хо-хо. Мале, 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 мале. А, не. Месбанк, чилиапчето. Тук имаме... Опа, не, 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 не това. А ефектът е много як, между другото. Мене ме кефи. Някакъв водопад, да. Това е яко. Human Lips, one. Единичката, от към нагоре полиция. Това какво е? Някаква къща. Я! Тя! Морса, тия винаги съм се чудил кои са. Кои са? А, what? Никой. Еба с якото. High in the sky. Оу, yeah! Оу, what the fuck? What the fuck? Света ми се! Струва кръгъл! Това реалност ли е? Падам някъде... Добре. Все така не падам. Може да си спамвате различко и както виждате те са ми разделени, което е яко. Защото по най-лесния на... Ей, фак. Чайца. Мейзбенкчето. Да речеме, взимате си някакъв хеликоптер. И бум. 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 Малко, what? То не съм го виждал, ярви ме фрогъра. Чай, аз с фрогър бях до сега, нали? Има някакви, за които за първи път... Oh, what the fuck? А, да, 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 то го помня, то го помня. Имаме, ярви ме, самолетите. Тос. Мамут. Спи да гърбиш, бе! Oh, yeah. Damn. Тос. Шамалчо. Гръмна. О, Тайтана! Тайтана, бич! Не, базикам се. Мале, тук стана мазал. Какво беше това, бе? Какъв то кубан, бе? А, добре. Луксор, стънт рейс. Стънт рейс. Стънт самолет. Имаме различни лодки. Глупости. Виждате, има големи яхти и какви ли не неща. Дейм! Чак и Роми оплешивя! Вау! Друго какво имаме? Виждате, може да си импутнете къстъмка, ако имате някаква. Освен това, да речем да си вземем някакъв мотор, батито. Може да си го тунинговате, да го фиксвате. God Mod, Max Upgrades, Custom Plate, например... добре, чакайте. Аре да смени с език. кола прашка, какво е това? What the fuck? Това е яко. Rainbow. Autofix, boost car. Това е флипване, само че на мен в момента не мога да се активира, защото съм на лъзъха. Имаме weapon options, както виждате. Може да вземете всички оръжия, rainbow gun, money ammo, което не ви трябва естествено. Ах, разплёках се. World options имате за weather-а. Дън, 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 фоги, сторми, оверкаст, лайт, сноу. О, заваля сняг! Оу, оу. И. Буря. Така изглежда много яко играта, нали? Да. И естествено, като за финал имаме някаква глупост, която е мобайл, ready off и кредит, естествено, на пичовете, които са създали това модче. Та, пичове, това беше всичко това мод меню. Надявам се нещата, които има в самото мод меню да са ви харесали. Естествено, не успях да разбирам абсолютно всичко, защото няма смисъл, вие си знаете основните неща. Тъй, че това ще бъде всичко от това видео. Ако излезе някакъв готин мод, защото ви казах, че намерих някого много яки, но не ми тръгват, ще направя видео с тях. А сега, ако това ви харесва, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Благодаря, че гледахте и бай-бай!